Горе каква дупка има. Да. Там. Какво става, човек? Сега, тук е момента, в който това издърначаване идва от дръжката на кофата. Връщам малко назад при влизането. Искам да погледна нещо. Ето е, тук е вдигната дръжката и след това... По-ниски са от на два пръста. Ще го намай какво му? Ти с 2 метра. Виж каква дупка има от мишки. Виж тук горе каква дупка има. Да. Там. Какво става, човек? Сега това издърнчаване тук е доста съм го намалил, за да мога да не ви изпръщи ушите, ако сте слушалки или да гръмне нещо, някой тон колона. Но всъщност, когато си в стаята, беше доста страховито. Тук играе уреда. Внимайте, къде пътя, че направо. Това шкафче някой. Поне виж, тази врата не е... Тук е много малка къщичка, как са нагъчкани. Ден. Дан, виж, Дан. Какво Дан сега, Дан? Дан дава на Овилюс. Виждаш ли? Да, моето половина ми. Това за нашият оператор Дани ли става въпрос? Да самагам ли? С удоволствие. Виж свет на уреда. Значи самакам. Чао! Ще го снимам от колата. Тежко. Стига бе, те тук верно са разбили всичко, то не беше така. Тако. Право не знам къде да ходя. Бутилки, работи. Не беше изобщо така. Тук нищо не е останало, гледай. Да, те са го изпочупили цялото. Гледай, кой би минал. Някой би минал. Той гледай и това е... Нищо Това общо не с е- първата част. Гледай, има някаква дупка. Дупка има от мишки. Виж тук горе каква дупка има. Да почваме уиджета, ако искаш. Къде? Дайте на масата по-добре тук. На маста му гаден, не гаден въздуха. Да, това да мисля, Няма къде. Не гаден. Много гарен там. Да, ама няма къде. Какъв е, я да видим. Давайте, тук са нагласа ми. Тук гледай, тук имаше бутилки, работи. Сега няма нищо. Пък е много малка човек. Дайте един кор покъде. Инър. Птици. То тук имаше птици. Излизаме ли? Ами отиваме някъде, ще видим сега къде точно. Ето е прословата кофа. Ужас, това не съм го очаквал точно така. Нормално, то и аз. Я да видим да там. вижда се тук кордата. Да. Супер. Не, тук някъде уиджета. Тук виж. Корда ли има, бе? Има, да, вижда се. Къде е тази корда, бе? Не, сега ще видиш. Това се е Да. Има кордичка. Какво са правили с тази корда тук, човек? Случва се с... Да, ето е кордата. Какво са правили с тази корда тук? Виж я. Виж тук горе каква дупка има. Там. Какво става, човек? Виж каква дупка има от мишки. Виж тук горе каква дупка има. Там. Какво става, човек? Виж тук горе каква дупка има.